Аз съм мъртъв и тъп. Умрях преди 3 дни и от тогава пътувам към рая. Крака ме боли и причината за това я зная. При живе бях достъбан ли е, да си призная. Винаги съм бил честен и съм обирал калая. По пътя се разминах с 3 ангели хомо. Явно тук са толерантни към гадното гейско лоно. Преди 3 часа подминах табела с надпис Еда. След 1 километър сте в офиса на Свети Петър. И ето стигнах вратата пред мен отпред. Явно точно това са имали предвид в Старият завет. Всъщност не е лошо интериорно, даже никак. Явно декораторът си знае работата. Питах шадраван в антрето нещо като параван. Умален макет на райския комплекс като на план. А в центъра на стаята на трон Свети Петър настанил се, гледаме и се чеше като галфан. Добър ден, притеснено поздравих и поклоних се, защото тъй се трябва. Все пак в света я светих сме. Аз не знаех, че вие сте съществуваща персона. Доста тъпо се изказах, погледнах пича на трона. Момче, нямам време за глупости, тече бързо, дай да видим за рая или за ада си първо. И ако искаш в рая, не очаквай аплодисменти, а сядай тук и попълни съответните документи. Разговорът явно не започна добре, но насочих се към писалището с треперещи ръце и трябваше да се попълня час и дата на смъртта, цвят на очите ЕГН и разни други неща. И след като изписах ясно аз няколко химикала, предоставих документите на старата кала и пред очите ми изникнаха спомени от бала на абитюрентите. Точно като попълних документите. Явно е в рая е същата бюрокрация. Подметнах на майтап, но не последва реакция. И логично, след толкова разправи с мъртъвци, светецът бе останал без хумор и сливици. Пишеш много грозно, възмути се искрено той. Това или, а не, о боже мой. Изчервих се от нелепостта на тези събития. Май ще се горе в ада при дяволите с копитата. Здравейте, аз съм мъртъв или фея от отвъдното. Хладно е подухвано, мирише на повърнато. Кой простак би си позволил да драйва тука баш? Май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Кой друг? Май бях аз. Май бях аз. Така е, след като разбрахме, че си неграмотен, да пристъпим към анкетата. За днеска си мистотен, за това ако харесат ми отговорите ти, ще получиш като бонус готван с коренте и ножици. Това е прекрасно, нещо като промоция. Възкликнах аз, обладан от свежа емоция. Свети Петър въздъхна и някак доста отикчено извади свитък хартия от чекмеджето до него. Въпрос първи, какво мислиш за хайлайфа и имаш ли помисли скрити към тях и тяхната майка? Всъщност да, отговорих. Полигенова всъщност бих желал да разпоря и всяка нейна гнусна вътрешност да скрия и заровя, да я хвана и отровя. Май не трябваше точно те да отговоря, но повярвайте ми, видели фасона и стария, просто набива по тялото ми някаква уртикария. Момченце, искам с теб да бъдем наясно в рая за хейтери на Полигенова е тясно и ако искаш да знаеш, тя пее доста добре, а ти обичай си акъла. Въпрос номер 2. Притеснено погледнах и кимнах какво да направя, то явно тук е така. Това си беше авария, а дано втория въпрос да бъде по-готин, че хич да ми се ходи в ада. Там е жега, чак съм потен. Мнението ти за Фейсбук и социалната мрежа всъщност доста отрицателно е да отбележа. И освен това направо ми се повдига от наин гак, който го е измислил да не остане без крак. Това прелява чашата. Развика се бясно светеца. Ти си пълен мишкар тъп, еба си молеца, отивай в ада, анатема, махай ми се от очите, сам си го изпроси, цяла вечно ще те чукат дяволите. Нервната реакция на този светия провокира в мен желанието да го прибия и някакъв гняв запълзя по моите мъртвешки вени. Как може светците да са такива кретени? Глей сега, отговорих на злобата му със злоба. Какво като си светец? Мислиш, че и аз не мога? Какви са тия въпроси за интернета, бешматка? Ти какъв си? Някакъв тъп пендел от акта, а Полигенова не пее добре. Явно си глух и другите светцили има толкова задръстен слух. Освен това да го духа и Мария Илиева, също графа, устата, праднята и Софи Маринова. Ебал съм ти и смотания корумпиран Рай Петко, който сложи тука корумпиран на подметко. Щом ще е така, ти пожелавам пресен хив. Аз си бия шута от тука и ставам отново жив. Та-та-та-та-та.
Здравейте, аз съм мъртъв и ви пея от отвъдното. Хладно е подухвано, мирише на повърнато. Кой простак би си позволил да драйва тука баш? Оу, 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 май бях аз. Кой друг, кой друг? Май бях аз. Кой друг, кой друг? Май бях аз. Май бях аз. Оу, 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 оу.